Свалените килограми ще са 10 или 11. Това за мен е огромно постижение. В сантиметри в талията ще има някъде около 15 сантиметра, в ханша също нещо такова, т.е. големи цифри. Това прибиране, това стягане се случи до сега, не съм успявала да го постигна, дори когато се тренирах редовно, още преди да имам, нали, деца, и вече се виждам осезаемото оформяне в корема, което след 2 раждания за мен е просто феноменално постижение. Не мога да повярвам, че това е моето тяло. Вече не ми е някакси тежести в главата. Добре, нали? Това е периода, в който го правя, стискаш зъби, нали, до края. А всъщност виждам, че е съвсем реално това, нали, това да е новия начин на живот на човек и това, че от теб винаги съм получавала такъв вид подкрепа, че не съм се панирала и съм си казала, ето край, на всичко се провали, който се е решил на това нещо, който го обмисли. За мен това е най-добрият начин човек да влезе в форма. Абсолютно бих препоръчала работата с теб.